Здравейте и добре дошли, уважаеми зрители, в следващото клипче на Нио 2. Сега, това тука е Уилям. Уилям, доколкото знам, е героят, с който играем в първата част на Нио. Основният герой, който реално тука се явява като бос, срещу който трябва да се изправим. Като цяло аз не го определям Уилям като бос. Той не е наш враг. Вярно, трябва да направим битка срещу него. Но това е само защото от последната битка с Кашин Коджи малко или много ние поглъщаме негативните неща от него. И реално той ни превръща в зло. Нашия герой се превръща в зло, срещу което Уилям реално се бори. Още от първата игра няма никакви такива информации, не съм гледал нищо пред първата част на Нио, но знам, че той е главният герой там. Той е наш приятел. Неговата цел в тази битка тук е да изкара реално. Ето, виждате. Целта му е да изкара Кашин Коджи от нас, който се е вселил вече в нас. Той не му е целта да ни убие. А ние подивели от магията на Кашин Коджи. Реално не знаем какво правим. Не мога да определим ситуацията. Но цяло това е. Ето. Кашин Коджи излиза от нас. Прогонен. Но като цяло виждате, след като той ни освободи, Уилям не ни желае злото, не иска да ни убива. Както казах, след всяка битка ние поглъщаме както доброто, така и лошото. Но тая кратка битка може да я определим като, нали, още един бос. Но той познава всички наши познати, срещу които се изправихме реално и като босове. Всички персонажи ги познава. И дойде да ни помогне реално да. Той е самурай, който се бори срещу демоните. И общо взето това е всичко с днешното клипче. Днешната кратка битка, в която се срещаме и изправяме срещу Уилям. Но остава една последна битка, един последен бос. В следващото клипче, уважаеми зрители, ще се изправим срещу последния бос в Нио 2. Ще ви покажа битката с него. Това ще бъде всичко от днешното клипче. Сега се насочваме натам. Заедно с нашите приятели Уилям и Мумио. Ако клипа ви е харесал, цъкнете лайк. Виждаме се много скоро с последния бос в Нио 2. Чао, чао от мен.